хора, Чувствам се добре в Ленар. Открий го сега. По-голяма бутилка със същата невероятна продължаваме напред. 475 милилитра повече. Ленар. Празнувай 4 години ЕМАК в България на 5 декември. Вземи смартфон Lenovo Vibe P1M за 244 много лева. интересно да Само получаваш като ваучер за и отстъпка сега, че ако Кой казва, че дядо Коледа трябва да е закръглен? Празниците не винаги са твоя най-добър приятел. Дейвин Изворна помага на тялото ти да се освободи от всичко излишно. Влети лекота на празничната трапеза. Дейвин Изворна, живее леко. Държавата дава нови концепции за настаняване на мигранти. Къде ще се намират? Новините на Нова колко е така, хора ще дам на това. Ната стопка. Голямата печалба става Няма много 100 000 лева. мога само да това. Числата вече се разбъркват заедно с златната топка в сферата. А ние стартираме второто тегляне. Числото 14. Следва и числото 21. Третото късметлийско число е 35. Следва и числото 33. И последното изтеглено число за днес е 9. Всички числа в второ тегляне са 14, 21, 35, 33 и 9. Това е брат ми, това. Честита на всички спечелили днес, а тази това е брат ми теглена с играта големият джакпот, където джакпот е 12 милиона лева. Хубава вечер! Така. България строи нови центрове за мигранти с пари от Европа. Къде ще се намират? По-високи заплати от 2017. Кои професии ще усетят увеличение? Българи в воден капан в Южна Испания. Името ми. Много страшно. Радио Нова Нюз. Новини вече на всеки кръгъл час. Събота. Далете Чарлз от Така. най-голямото Така ще ви покажа как да се направите Джони Деп, джако. Джефри Ръш и Пенелопе Круз. Така. Пирати. Снимайте езико. Скъпто и сяда е, но важно е да е коректно. Имате първия край, първа взимате друга част, който е най-малко и взимате това. Той слагаш от първото в голямото. Тук балон, защото един път му дал така и имах повече балон за тези. Така, завързваме от първия край. Good Girl, the new feminine fragrance by Carolina Herrera. Отваряме около 9 см. Един. Да, по Коледа стават чудеса. Открий ги в магазините на Viva.com. Вземи 4G смартфон Lenovo K6 на празнична цена и получаваш до 50% отстъпка за мобилен смарт-план за целия срок на договора с неограничени минути и до 20 000 мегабайта мобилен интернет за повече забавление 4G мрежата на Viva.com. Пожелай си и го имаш от Viva.com. Пееш или лъжеш тази вечер, 20 часа, само по Нова. За най-много завършва се 2 пъти.
Тази сутрин се събудих от много тежък кошмар. Сънувах, че спалата ми дойдоха извънземни. Отоляха ме, качиха ме над казната си летяща чиния и вместо да започне да правят някакви гадни опити с мен, ме накараха да им обяснявам всички филми, в които се пие с тях. Не стига това, ами накрая ме накараха да измия всичките им мръсни извънземни чинии от гадния им купон. А сега, представете да се върнете за извънземни и да се първо, еднократните шампиони и семейства Стефанови! Аз била опитайки. Го загубила в него. И тук обещат. Се случило такива по-хубаво. Сега ще ви покажа всичките си гащи. Това е Боби, както е писа на почта им. Загубил се очилачите в снега. Шмутка я. Сега. Мотивирани, формени, упорити. Това е Нечо Купаловчо и накратко Нечо Купаловчо и Белия. Професионалисти в тази област. Нека като стана Диана. Вторите ми играчки са Аз съм Диана, пък искате ли да ви покажа моята китара? Подарък на Мария, когато бяхме приятелка на 6 семейството. започнах да свира на китара ми бъде някакво. Сега ще ви покажа моите безценни неща. Не, кученци съм да. Генерале, ставай! Много тежко. Съм фамилия Стефанови, Това е вършеното. шампионката Албена, шампиона Ники, шампиона Елица, шампиона... Всички топчета са такива, вижте. Сега имаме едно пияно. Първи рунд! Сега идват капитаните! То е всичко. Първи рунд търсим 6 най-популярни отговора. Попитахме 100 мъже. Назовете нещо, което прави жените да изглеждат по-възрастни, отколкото са. Килограмите. Наднорването тегло. Има го, има 4 по-популярни. Слушайте, генерал. Аз смятам, че прическата. Така като се замисля, и аз така горе-долу натам ми върват нещата. И аз се сетих за това. Сега дали е най-популярният, не знаем. Да видим. Така, този клип ще го качила долу и искам една ръчичка нагоре или две ръчички надолу или пет Се питаме 100 жени. всички нагоре. Генералщина. Това ми звучи като госпожа министерство. Хубаво звучи. Един път казах на брат си, бати, дай да изтрия стеката. Вчера съм я изтрил. Нещо, което прави жените да изглеждат по-възрастни, отколкото са. Не става да смея. Много грим. Много грим. Да, значи като почна с бананарката да слагаш, просто става положението, не знаеш, фарма си да целуваш, поцелуваш. То пъти бе трета, може да скрие пък. И направо като погледна така някой им Това е за Олю. Има и долу. Горе, така, отгоре, всяка ужас. Да видим. Така, панах долу. Има глава, къде? Вече младите девойки така се клепат, че изглеждат не на 12 или 15 или на 22, на 25. На толкова ми изглеждат, като ги видиш насъпани по улицата. Ники, готови са. Том съм. С толкова грим. Ники, давай. Попитахме 100 мъже. Назовете нещо, което прави жените да изглеждат по-възрастни, отколкото са. Той много слуша песните и ги обича. Кажи най-му бръчки, според мен. От тялото, смивка, я, чертинки, не знам си кой си. Някой пък от злоба. Всъщност тия са върнато се густи, да няма бръчки.
Аз го пусна корем, всичко ми се изпъне тук. Щом като 15 годишен. Каква се усмихна така, ти се малко корем, да виж как се изпъне. Значи, бръчки. Много хубаво. Така започва после. А това е номер 2. Така. Стойте. Това може би трябва да е номер... Аз като пусна корем, знаеш ли какво си казвам? Да, номер И аз да 1. изпъкна с нещо. Аз съм номер 1. Ще стане. Ето! Сега ще ви прочита Попитахме 100 мъже. Има Нещо, хип-хоп. което прави жените да изглеждат по-възрастни, отколкото са. Не мога да го прочита само хип-хоп. Защото е на английски хип-хоп. Абе, с друго впечатление. Или греша, или не. Рядко съм виждал жена, дето да си сложи дрехи, които да направят по-възрастна. По-скоро се питат да направят по-така. Вижте, аз съм виждала мои момичета, които се приличат по колено. От дрехите. Кутилка на Ами добре. и кутилка. Щом така смяташ, аз да приема. Поглеждам на таблото. Така че... А това... Да, е сега. Мъжете нещата стоят така. Дрехи. Хора, аз ще изтърпвам. Този клип ще го сложа в раничка, ще стане нощен. И глед ми иска телефона, да играе на него. Попитахме 100 мъже. Назовете нещо, което прави жените да изглеждат по-възрастни, отколкото са. Ще го свия телефона, ще го сложа в интернет и вуаля. Обещавам ви хора, всичко начинено е в сърцето, което искате. Аз ще ви изпратя дикич, дума и Направо меси. сега се обръщам и ти покажам как излиза хикса. Така и Надежда ме прочетка, която казва, че е много интересна и иска да направя. Както хора от тъга, ще ви покажа много клипчета, ще сложа в интернет. Става да хора. Всичко живо ще търпи. Чао! Ще справ си. Нали, за той генерал. Една път. Да изпъкне. Бе, като гледам, вие двамата по-си изпъкват.